От това, което чухме от изявлението на прокуратурата, укриват се документи за искане за повдигане на обвинение, с които лесно можем да се снабдим. Прикрива се и се игнорират сведения, получени от изнудваното лице, само и само да не се извърши разследване по закон. Сведения, които са всеобщо известни и вече са достояние и на Европейската прокуратура. Отричат се законови правомощия на разследващите органи и се спъва дейността на всеки, който се опитва да работи срещу корупцията в страната ни. В България независима прокуратура няма. Прокуратурата за пореден път се държи като адвокат, когато става въпрос за хора, обвинени в корупция. Прокуратурата има още един сериозен проблем, че по този казус работи в момента и Европейската прокуратура. И докато обикновено се скриват факти и българската общественост не може да определи дали и как те действат, сега има паралелна европейска структура, на която ние вярваме много повече, която също работи по този казус. Така че ще има много ясна информация на ниво Европейски съюз, как реално те действат, какви заключения взимат и какво са направили. И нещо, което искам ясно да кажа. Факт е, че много хора казват, че България е превзета държава. Ние обаче вярваме, че това няма да бъде така и в бъдеще. Ще продължим да се борим и ще направим всичко, което зависи от нас, България да бъде една свободна, нормална европейска държава. Да, битката няма да е много къса, но битката е започнала и от тук нататък това, което ще се случва, е ще работим с всичките инструменти на Европа, за да можем България да я преместим на следващото ниво. Съжалявам за прокуратурата, че се изложи по толкова очеваден начин тази вечер. Благодаря ви.